подканващ своите съотборници да се изнесат малко по-високо по терена. За да не се стига до подобни ситуации, при които отново футболисти на Левски имат възможност да стрелят към вратата на гостите. А в деветата минута точно един подобен опит, дело на Марин Петков, в крайна сметка се оказва и първото попадение в този двубой. Левски вече едни гърди напред спрямо своя съперник, 1-0 за домакините. Днешната вечер фланелки, с които ще играе до края на сезона, посветени на 110-та годишнина от основаването на клуба. Галчев стреля! 2-0 за Левски! Клинично изпълнение от десния краен бранител на домакините. И малко повече от 10 минути преди края на първата част, туличани вече са се... Митков. Добър пас на Асен Митков. Фабио Лима влиза навътре, гласи топката на левия си крак и стреля. 3-0 за сините. Левски, 45 минути футбол, 3 попадения, 3 различни голмайстори. А последният от тях е Фабио Лима, който отбелязва и дебютното си попадение в българския шампионат. Асистенция на сметката на Асен Митков. Още една възможност за Левски, 4-0. Гейм, сет и матч за сините. Някъде тук всичко окончателно приключва. И само 4 минути след началото на втората част. Арда не само, че не съумя да скъси дистанцията спрямо своя опонент, а вече изостава с цели 4 попадения. Една пропаст, струва ми се, от която хората на Александър Тунчев няма да имат сили да излязат. Джават Елджимини е героя в синьо. А отбраната на Арда тук остана... А защо Мирослав Пенев е разочарован от Габов? Говори се, че Хебър е платил трансферна сума на септември София за правата на българина. А той се опитал да избяга в Левски без пари. Удар на Фабио Лима! Феноменално попадение! 74-та минута, Левски е напред, а Фабио Лима вкарва впечатляващ гол. Напомнящ на попадението, което да се вижда Дигал, кара срещу Айнтрахт Франкфурт. Не с чак толкова голяма тежест, не срещу чак толкова силен съперник, но също много важен гол. Гол във втори пореден кръг за Фабио Лима, след като се разписи и във вратата на Арда. Много сила, много точност и никакъв вариант да реагира Петър Демерлиев. Първото докосване пое топката, обърна се, с второто стреля, това е... Андреев, който намира Фабио Лима от дясно. Фабио Лима има подкрепата на Евертон Бала, за сега индивидуални действия от Фабио Лима. Джават Елджимили също добра опция. Елджимили стреля, имаше и рикошет. 1-0 за Левски в 52-та минута. Най-ключовото в тази ситуация беше бързото подновяване на играта от Пламен Андреев, който видя свободния в дясно. Фабио Лима, сега Пламен Андреев получава поздравления от Хосе Кордоба, докато Джават Елджимили има възможност да празнува с публиката на сините. Споменах ви на няколко пъти през първото по време, доста солидна е подкрепата за Левски. Добре виждате и вие от кадрите. А може би момент на огромно успокоение за състава на Левски, след като съпротивата на Етър беше пречупена, и то още в началото на второто по време. Фабио Лима срещу Георги Алекс. Ангелов. Джават Елджимили чисто успя да отнеме от Ангелов. Марин Петков също замесен в действията. Евертон очаква пас на върха на нападението. Елджимили задържа. Марин Петков в наказателното поле. Изстрел на Петков. 2-0 за Левски. В 82-та минута и Марин Петков се разписва, за да направи аванса на сините още по-комфортен.
Успя Марин Петков да пусне топката между краката на Мартин Величков, да преодолее опонента си. Разбира се, трябва да отчетем и стореното от Джават Ел Джимили, що се отнася до отнемането на топката в противниковата половина от Георги Ангелов. След това максимално съобразителните действия от Джават Ел Джимили, за да издебне правилния момент, в който да комбинира с Марин Петков. И оттам насетне да остави Петков на изключително изгодна позиция. Георги Ангелов като че ли подцени ситуацията, не беше до край внимателен, до край прецизен. И още веднъж на път Левски да продължи серията си в шампионата от 25 мача без загуба срещу болярите. Въпросът е с какъв резултат. Марин Петков имаше и рикошет в Георги Ангелов. Мартин Величков успя да реагира. Ел Джимили продължава напрежението в наказателното поле. Ел Джимили успява да реализира в седмата минута на добавеното време. Второ попадение за Джават Ел Джимили в двубоя и 3-0 за Левски. Успяха болярите да се справят при първия опит. Дело на Марин Петков. След това обаче не можаха да сторят същото. Когато Джават Ел Джимили пое топката в наказателното поле, достатъчно спокойно, достатъчно хладнокръвно отиграване от Джават Ел Джимили. Иначе Марин Петков потърси свободния Преслав Бачев в наказателното поле. С двама противникови футболисти успя да се справи Джават Ел Джимили, след което допусне топката между краката на Мартин Величков.